Здравейте, приятели! Понеделник е и вие сте с поредния епизод на каналния в YouTube Кралят на игрите. В днешния епизод, приятно или неприятно, по-скоро неприятно, трябва да коментираме вчерашната трагична игра и страхотен срам и позор, съответно превърнал се в загуба за националния ни отбор с 2 на 5 от скромния, няма какво да си кривим душата, отбор на Грузия. Отбор, който вчера срещу нашите играчи на терена изглеждаше като най-малкото като един отбор на Швейцария, да речем, който ни вкара 3 гола за 10 минути на Васил Левски преди вече колко беше година, година и нещо. Общо взето нищо от нашия национален отбор. Кръгла нула и не знам дали трябва да започваме да говорим за играчите, за треньора, къде са сбъркали и така нататък, или просто, че за пореден път се доказа, че всичко в футбола ни е сбъркано. Не случайно съм сложил снимка на видеото, вие ще го видите, стадиона на Грузия. Така, националният стадион на Грузия, на който, който се казва Динамо Арена. Вижте те какъв стадион имат грузинците, вижте какъв стадион имат македонците. Стадиони, на които си играха европейски финали там за Лига Европа, за суперкупи на УЕФА и така нататък и така нататък. И вижте какви стадиони имаме в България. Разград за 10 на 1000 единствения. Този в Грузия, на който виждате на снимката на това видео, е 54 000 и няколко стотин души. Когато България няма такъв стадион, а Грузия, Македония, Албания и така, обзето почти всички страни около нас имат подобни стадиони, просто няма как да стане. Когато в Сърбия, за която обясняваме как продава постоянно футболистите си, как и тяхното първенство не е много добро и как и Цървена звезда и Партизан имат някои задължения през годините и всичко, и всичко, и всичко, в Сърбия има стадион, който е изграден върху мол. Ще ви изложа кой беше отбора, който играеше върху този мол, но стадион име върху мол, може да видите в интернет, да разгледате стадионите Сърби, ще видите върху на тавана на третия етаж на мола, най-отгоре, има стадион с две трибунки, мисля, че беше. Когато всичко това е така при другите страни, при нашите съседки, с които ние се опитваме в някакъв момент да се сравняваме, вече все по-рядко с сърби, румънци, гърци и турци, все по-често, да речем, с Черна гора, с Косово, с Северна Македония, с Албания, страни, които също вече можем да кажем, че са пред нас, и когато ние излизаме във всеки един матч да играем почти обречени, почти изцяло в защита, почти като аутсайдер във всеки един матч, нещата стига до това, което се случи вчера. Напомняме, че грузинците изпуснаха още някои добри положения, включително някое друго спасяване на Николай Михайлов, включително серия от корнери. Не съм гледал статистиката вчера след матча, защото се ядосах и си легнах и сутринта още не съм отварял да гледам така някаква по-подробна статистика, но съм сигурен, че грузинците изпълниха най-малко едно 7-8-9 корнера пред нашата врата. В същото време ние в атака отново почти нищо не създавахме, изключваме двата гола и така едно-две положения на Десподов през първото по време, на Наско Илиев през второто с хубаво спасяване на грузинския вратар, но като цяло отбора на Грузия изглеждаше по начин, по който нашия национален отбор си мечтаем някога да изглежда, така да владее с такова самочувствие, да се опитва да направи нещо. Отбор като Грузия записва шеста победа. Как беше вчера, тя казах, ако не се лъжа, шеста победа в 7 мача имат грузинците. Ние кога за последно, замислили сте се, кога за последно нашия национален отбор от 7 мача имал 6 победи? И това сигурно е, ако имаме въобще такава серия, в Уикипедия ги има всички мачове на националния отбор от самото му създаване, от първите му мачове, приятелски, контролни за турнири, приятелски, летни, зимни и всякакви такива. Мога да се направи стиска, аз не съм сигурен дали въобще имаме такъв период, в който да сме взели 6 от 7 двубоя. Грузия вече го прави страна на 32 години. Просто то е пълна трагедия, не знаеш откъде да започнеш. Треньор на Грузия вчера, Вили Саньо, легенда на френския футбол, на Байер Мюнхен, с страхотни постижения, с мачове за националния отбор на Франция, водил Франция до 21 години. Вчера коментатора много добре изчете и футболната му и треньорската му визитка по време на матча. Човека го видиш как спокойно си седи на скамейката, работи очевидно, и на него едва ли французин играл в Байер Мюнхен, и то дълги години, един от стълбовете
на бековете на Бар Мюнхен. Този човек едва ли му е най-голямата мечта да работи в Грузия, но очевидно той е фанал един отбор и работи. И между другото, грузинците преди няколко години имаха, преди 10-15 години имаха футболист в Милан, как Каладзе, имаха още някои така по-изявени футболисти, в Висшата лига имаха играчи, едно момче излезе ми името, играше в Blackburn Rovers, още докато бяха в Висшата лига и така нататък. Сега даже няма чак толкова изявени имена. Да, имат един резервен вратар в Валенсия, имат нападател в Австралия, в Ньюкасъл Джетс, ако не се лъжа. Вчера им преглеждах къде играят, защото ми стана любопитно. Имат няколко играчи в Нортозис, видях, че имат в Копенхаген, в Волфсбергер от Австрия, в Хамбургер видях, че имат футболисти, така нататък. Ясно, имат някои футболисти, така, на които играят на средно добро европейско ниво, но като цяло без да блестят с някакви невероятни звезди, имаха страхотни футболисти. Това момче, което бягаше по левия фланг, ако не се лъжа, 13 номер, той се схвана към 89-та минута, но той направи, сигурно направи 50 пробива през крилото, като постоянно си беше и в защита и си върши работата. Разбира се, когато ние атакувахме в малките и редки опити, в които ние владеехме топката и опитвахме да измислиме нещо в половината на Грузия, в останалото време той се скъса да тормози първо Торицов, след това и Виктор Попов, когато влезе на десния бек. Никаква идея за разиграване на топката. Физически и ментално този отбор е много под нивото на отбор като Грузия. Най-вероятно ще гледате видеа или ще дадат повторения тези дни на матча по БНТ3 и там различните канали на българската национална телевизия. Седнете и изгледайте 5 минути, ако ви е любопитно, за да видите, че не преувеличавам. На грузинските играчи, на 90% от грузинските играчи тук, бедрения мускул, който е над коляното, изглеждаше като циментово блокче. Нашите мръвки, те не могат да тичат, не могат да ходят. Измориха се накрая. Нямат сили да се ядосат и да абедаритнат някой от грузинците, деца вика. Не, че това ще ни оправи футбол, не, че това, ама да покажат поне хъси желание, старание в игра. Вкарват гол за 1-2. Атанас Илиев дава на публиката така знак, жест да тръгнат напред. След 45 секунди ти вкарат гол и то какъв гол ти вкарате, грузинците направиха такава образцова атака, каквато нашия национален отбор рядко може да направи. Четвъртия гол, петия гол, Дуспа изпуснаха грузинците. Още някакво положение ми. Той, резултата вчера можеше да отидем на 6-7, 8-2. Срамна работа. Срамна работа. Публиката, която беше по-малко от матча с Македония, може би два пъти, ако не и три пъти по-малко, най-силният момент беше в 88-та минута, когато дружно целият стадион започна да вика оставка, оставка. На нас всичко ни е сбъркано. Ма всичко, и не го казвам просто за да хейта някой или да кажа да хейта хората, които вчера са били на стадиона. Не, хората, които вчера са били на стадиона, заслужават уважение за това, че изгледаха и седяха до край. Да кажат оставка, да освиркат след края матча или каквото иде, но да са там и да си покажат мнението и отношението към футбола, към футбола ни, към българския футболен съюз, към треньор, към играчи, към всичко. Към целия ни футбол въобще. Но видяхте ли грузинската агитка каква беше? Върнете си и там кадри или вижте снимки по сайтовете, които са качени от вчера от матч. Всичките грузинци бяха с фанелки с националния флаг на Грузия. Или с емблемата тук на футболната им федерация и така нататък. Ма всичките, изключваме там някои, които бяха голи до кръста и си пееха химн. На едно место, пеят си през цялото време, пропътували пътя до Разград и си подкрепят отбора. Не някаква разпасна команда от играчи, фенове или каквото и да било. На нас всичко ни е сбъркано от начина, по който изгледат феновете ни. Феновете ни бяха с обикновени фанелки за вкъщи, за улицата, за дискотеката, за ресторанта, за плажа и така нататък. Но почти нямаше хора с трибагреници или нещо такова. На нас всичко ни е сбъркано от маркетинга, от това начина да привлечеш публиката, да накараш публиката да си купи шалове, да си купи знамена преди матча, да си купи фанелка на национални отбори и така нататък. От там всичко ни е сбъркано. Та като стигнем, вече коментирахме треньора на македонците, давам ви за примери вчера треньора на грузинците, още по-сериозно име и човек, който очевидно, пак ще кажа, французин, живял в Германия, играл в Байер Мюнхен, в един от най-големите грандове въобще в света на футбола. Човека едва ли най-голямата му мечта да работи в Грузия, но в момента е там, работи с тези играчи, респектира ги по някакъв начин, надъхва ги и те вкарват 4 гола на Гибралтар и 5 на България. Македонците си спечелиха матч срещу Гибралтар,
4 точки, 6 точки за грузинците, ние с една точка отиваме да гостуваме на отбора, с който явно ще се бориме да не сме последни в групата Гибралтар. И дай Боже вече там този отбор да живне, защото след няколко дни идва матча. Знам ги психически какви мръвки са нашите футболисти. Ще излязат сигурно пак супер суцапани гащи, да не използвам гадната дума, насрани. С извинение. И се притеснявам дали няма да се скуват и там, защото след всички критики, които ще чуят за, по своя адрес тези дни, които идват, не знам, не знам какво да ви кажа. Не знам дали там няма да се получи някой издънка, която вече бъде черешката на торта. Вече след това идва гостуване в Грузия, ще може да видим националния им стадион, да видим какво представлява. И пак ще кажа, вчера ни би отбор, който не можем да кажем, че има някакви звезди, нали? Защото говорихме за 24 милионната звезда на македонците, за онзи, че играл в Наполи, за другия, че играл в Шалке 04 и така нататък. Вчера пак ви казвам, в отбора на Грузия нямаше някакви гениални футболисти, някакви имена, които да не сме чували, но начина, по който разиграваха топката, той беше впечатляващ за отбор от ранга на Грузия. Те разиграха топката така, както разиграват топката, да речем, шведи, поляци, швейцарци, отборите от средната класа, шведи, норвежци и така нататък, с спокойствие, с двойни подавания, с движение по терена. Ми те на няколко пъти правиха проби, които ни навързваха по двама-трима футболисти. По двама-трима футболисти. Физически нашите не издържаха почти в нито един момент. Психически ясно е, че рухнаха след третия гол. Елементарни грешки. Ментално нашия отбор не е подготвен да обръща мачове, да опитва да отреагира, когато му поведат и така нататък. Иначе какво да кажем за самите футболисти? Илиан Стефанов влиза, момчето, вчера опита се нещо да направи, сам се нагърби на един-два пъти, изгуби някои топки, направи някои глупави нарушения, след това вкара се пак един от почетните голове. Наско Илиев се опита, човека вкара един гол с глава, пребори се с двама защитници, но това е, какво да кажем, от там на там в защита грешки, на бековете грешки, в центъра на халфата линия този път кръгла нула, всеки един от хората, които игра, не успя нищо да направи в средата. Ивайло Чочев също доста разочарова този път срещу македонците, направи доста по-приличен матч. Десполов и Неделев опитваха някакви неща, но нищо не им се получи. Изпълнихме сумата и статични положения близо до вратата на Грузия, но успяхме по никакъв начин да затрудним вратара им. Включително Тошко Неделев, за който всички говорим как пипа топката и какъв талант е, чисто футболен, нищо не му се получи. Изпълни пряк свободен удар, от който беше длъжен да вкара гол. Аз съм още по-взискателен да вкара гол, защото знаме какви гол е бележил от пряк свободни удари Тодор Неделев. Той не оцели вратата, малко след дуспата беше точно на дъгата на наказателно поле му беше заложена топка. Той не оцели вратата дори. Просто Филип Кръст е влезе, момчето, той този път за 10 минути всички го критикуваха за слабия матч срещу Македония, включително аз казах, че там се изгуби, не успя нищо да направи, че влезе вчера, не му се чу името. Въобще смените, които направи Ясен Петров, те нищо не направиха, даже да не кажа, че свалиха нивото между да освежат отбора. Виктор Попов влезе, момчето, по-неправилно захождане с ръка към топката, явно и той притеснени, така, не се чувстваше добре, но такова захождане към топката да направиш с ръка, това е абсурдно. Грузинците, слава богу, целиха града и не вкараха дуспата. Въобще, наистина, много срамна вечер, една от най-срамните вечери, но ние всъщност, ако се върнем назад 10 години, колко пъти след мачове с 4 на 1 с Кипър, мачовете с Англия и други и други, да не се връщаме, мачове и резултати, колко пъти сме си говорили за това, че сме бутали поредната позорна или срамна вечер в историята на български футбол. Хикса с малата на Васил Левски с една дуспа, която още не мога да намеря топката, някъде в космоса излетя на новото попълнение на Левски, господин Ивелин Попов. 4 на 3 с Люксембург, едни драмени обрати, след които полупяния и едва крепящ се на краката си президент на българския футболен съюз и кликата около него се хилеха като пачи с извинение, че сме първи в квалификационния цикъл. Той няколко пъти натърти тогава на това, знаете, превърна се в класическа реплика и базик с президента на Българския футболен съюз и с социалните мрежи и така нататък.
всичко това, когато го сумираш, какво да очаквам от Ясен Петров? Сега ще дойде друг селекционер за два мача, после ще се търси друг селекционер за мачовете. На есен ще почват вече и официалните европейски квалификации, нали, тъй като знам Лигата на нациите, че те са допълнителен турнир, който дава шанс за класиране. И в тези квалификации аз не виждам какво толкова може да направим, освен пак да спечелим 5-6 точки, защото ние сме се превърнали в следния отбор. Ние си играем дефанзивно по принцип. Когато се изправим срещу отбор като Грузия, който ни дава малко повече топката и ни дава шанс нещо да организираме атаки, ние показваме тотална безпомощност в това да разиграем топката, да организираме някаква атака, да изложим защита им и така нататък. Срещу Северна Македония веднъж ни върза, вкарахме гол. Оттам на там това ни е най-чисто положение за 90 минути. Гол на Атанас Илиев не е чисто голово положение, защото е центриран, при което просто мощният ни централен нападател се преборва с двама защитници на Грузия. Да, създадена ситуация, да, гол е, но не е чисто. Гола от корнер също е меле и статично положение, но не е създадено от нас положение, измислено как да се направи и така нататък. Просто е статично положение. Така че, реално ние за 200 минути футбол почти, или вчера съдята пусна 7-8 минути, така че за около 200 минути футбол ние имаме едно чисто голово създадено положение. Всичко друго са някакви безплодни опити да се атакува, да се центрира от корени, от статични положения и така нататък, доколкото ги е имало. И един удар на Георги Милов от 30 на метър, който не оцели вратата срещу северномакедонците. Това са ни положенията. Положението на Атанас Илиев, при което той стреля много опасно, спря стопката на бедро и стреля веднага, без да се забавя, беше след като защитник на Грузия изчисти в неговите крака. Тоест това пак не е създадено от нас положение. Така че ние, когато тръгваме да атакуваме, не създаваме положения, не можем срещу такива отбори, затова се притесняваме от мача с Гибралтар, честно казано. А когато трябва да се защитаваме, се влизаме в глуха защита и, честно казано, вземем някаква точка от Италия, която в крайна сметка ни изпраща примерно на четвърто място в групата. Пример. Т.е. тази точка файда никаква. Така че ние хем се дъниме и последните години изпрахме да биеме и отбори, като вече изборихме и Косово, и Черна гора, и да не се връщаме с Люксембург, с срамни резултати, хиксове, обрати, трудни победи, измъчени и всичко останало. Взимаме някакво... Иначе ние нито се развиваме игрово, нито поне трупаме някакви точки там за коефициенти, за урни, за нещо да се дигаме по-нагоре. Ми той национален отбор, хората не ходат. И ми то вече смениха се 20 треньора, аз в моите видеа винаги съм ги изборявал. Те се изредиха треньори от всякакъв тип, жанър, класа, млади, стари, опитни, защитни, дефанзивни, ултрадефанзивни, ултратакуващи, чужденец имахме. Кой да дойде националния отбор вече? Смисъл, сега четох някъде днеска, че Георги Иванов го щял да поеме за два мача национален отбор с Гибралтар и с Грузия, след това ще се търси сигурно треньор. Кой да дойде? Кой те вече не останах? Остана може би Илиан Илиев. Виждам, че Ники Киров се спряга, който напусна ЦСКА 1948 след края на сезона. Те двамата си още не са били. Да се пробват и те, вече хептен да ни свършат вариантите за треньор. То трябва да се промени цялата структура на българския футбол. Аз продължавам да го обяснявам. Не може да нямаме стадион. Не може футболистите ни изгледат по такъв начин. Вчера, пак ви казвам, не знам дали ви направи впечатление, грузинците не бяха всичките по 2 метри с полини, типични така от бившата съветска, от бившия съветски съюз, нали, играчи по 2 метра, много здрави и тежки, имаха някои, разбира се, такива по-здрави футболисти, но краката им бяха на всичките толкова здрави, те в 90-та минута правиха пробиви с едно матча, почна тук, що и навързаха по 1-2 наши футболисти. Надявам се да сте гледали матча до края, за да сте го видяли, защото съм сигурен, че много хора при 3-4 на един вече са си спряли матча и са си пуснали нещо по-приятно да гледат, сигурно, или на някои другите матчи, които си играха в същото време, имаше страхотни двубой в Лигата на нациите, страхотни матчове, Чехия, Испания, Португалия, Швейцария и така нататък, Швеция, Норвегия. Какво повече да кажем? Няма какво да се случи от тук натам с националния отбор. За мен тази квалификация може да я отписваме. Но тук нататък се съмнявам, че ние сме отбор способен да запише 4 победи в оставащите 4 мача. Представете си, че сега идва мач между Грузия и Македония, който дори да завърши наравен, нали, което за нас ще бъде горе-долу добре. След това отиваме в Грузия, имаме гостуване на македонците и междувременно ще имаме и домакинство на Гибралтар, което е задължително. Ние в мачове, които са задължителни, много добре се представяме. В
кавички, разбира се, така че какво да кажем, тя, само погледнете статистиката, какво да кажем повече, погледнете статистиката от последните ни 10 матча, по посока на нашата врата, било Вуцов, било Михайлов, било който и да е друг вратар, който е пазил, ми ние с 10 матча сигурно имаме към 150-180 удара допусти към вратата. В същото време ние сме отправили цифром и словом, може би дали имаме 15-ти на удар към вратата, говоря общо блокирани удари, точни, неточни и всичко остана. Вкарали сме 3-4 гола, допуснали сме сигурно 20. Какво да коментираме? Той никакво развитие няма този национален отбор. Излизат след леки матч, мъцат, обясняват как нещо не се е случило, как нещо не се е. Вчера Ники Михайлов, капитан на националния отбор, излиза и ти казва, че играчите са виновни, нали, опита се защити Български футболен съюз, баща му е там нормално да защити треньора и треньорски щаб, да хвърли вината върху себе си, върху своите съотборници, но те не тренират правилно, те не се подхождат правилно. Това е, каза го човек, който е капитан на националния отбор, който бе стигнал до унизителното положение да бъде изхвърлен от родния си клуб Левски, родния клуб на баща му, на дядо му, на чичо му и така нататък, да не изброяваме всичките, защото е с наднормено тегло. Ма това е отношението на тия футболисти. Това има отношението. И с тия заплати малумни, които се взимат в българския футбол. Значи тия футболисти трябва да взимат по 3, 4 до 5 хиляди лева заплати, прекосили към момента, и да играят, и вече Левски влиза в група на Лига Европа, дават се по 5, по 10 хиляди лева бонуси на футболистите. ЦСКА влиза в Лига на конференциите, разбира се, отгоре с Лига Шампионска лига, дават се едни пари. Как му отдаваш примерно 20 хиляди лева заплата, на който иде футболист? Да говорим, че в ЦСКА и в Удогорец сигурно си има футболисти много повече пари. Хайде, в Левски в момента има таван. Предполагам, че едва ли има футболист, който взима повече от 10, 12, 15 хиляди лева там с различните бонуси. Е, няма, не може да стане. Значи не може. Тия футболист трябва да се научи, че има някакъв ред, дисциплина, да се научат от най-ранна детска връзка, чисто ментално да издържат под напрежение в такива мачове, чисто физически. Иначе, да, много хора писаха, ме наши футболисти не са много, толкова слаби след мача с Македония, че не, аз малко повече съм критикувал и така нататък. Сигурно не са толкова слаби. Спортно-технически съм сигурен, че да речем, ако вземем Тодор Андеев, той може да жонглира стопката доста повече, да речем, от грузинския плеймейкър или от грузинското ляво крило. Тошко Неделев сигурно на жонглиране спортно-технически, ако изпълнат по 5 фала, сигурно Тошко ще вкара 4, грузинеца ще вкара 2, пример. Обаче те футбола вече спортно-технически те са на едно ниво горе-долу. Всеки футболист вече може да борави горе-долу с двата крака, да жонглира с топката, да направи някой финт, да стреля опасно. Ако щете, дори играта с глава вече и централни защитници и бекове играят с глава много, много по-добре, отколкото да речем при от 15-20 години. Така че спорно технически то е ясно, но ние физически и ментално изоставаме на светлини години сме от отбори като Грузия дори. А пак ще кажа, Грузия доскоро беше в пета урна, там в последната урна я теглиха, падаха се някакви групи, да речем Испания, Чехия, Австрия, Северна Ирландия и Грузия, примерно някакви такива групи. Грузинците бяха последна дупка на кавал. И пак ви казвам, 6 победи в 7 мача, плюс вчера унищожителна игра срещу нашия отбор. Значи те вкараха 4 на Гибралтар, вчера вкараха 5 на нас и спуснаха вкарат 7, примерно, с градата и с още 2-3 положения. Головете, които вкараха всичките им, бяха направени, изпипани. Напомняме, че през първото време отмениха гол за тънка засада, която Тони Недялко да покрия. Няколко сантиметра беше. Така че не са добре нещата, ще коментираме, разбира се, идват мачовете с Гибралтар и с гостуването в Грузия, което ако не се лъже е другата неделя. Обратно връщаме мача на грузинците този път като гости, но какво те се случи в тези два мача от тук нататък, наистина национален отбор трябва да се... Целен и футбол първо се нуждае от просто някаква реорганизация, нещо се случи на ново, защото това, което се случи в момента, не води до нищо. Този отбор и това ръководство на Български футболен съюз, това клубно първенство, което имаме сега с 16 отбора през този сезон, с отбори, които аз съм сигурен, че ще почнат 16, защото вече гласувано, ясно няма как се променяте първо, въпреки че всичко Български футболен съюз не мога да ме изненада сега да върнат или да изсвърлят два отбора нещо и да се откажат. Аз съм сигурен, че това първенство, дано не съм прав, не виждам как ще завърши с 16 отбора. Просто не виждам как ще завърши с 16 отбора. Правят се някакви селекции. Първенството започва, ЦСКА взима нов тренер, първа ще прави нов
облик и гръбнак на отбора. ЦСКА няма да вземе двама-трима футболисти да се подсили за Лига на конференциите или да подсили там, където беше слаб през пролета, да направи по-добра физическа подготовка и да ЦСКА те първа сега ще освобождаваше, купуваше, продаваше, търсише, намираше, изгражда в движение някакъв отбор, след един месец ще почват първите мачове в квалификациите и за Лудогорец, и за ЦСКА, и за Левски, за Ботев Пловдив и така нататък в лига, на конференциите, в Шампионска лига и евентуално при отпадане в Шампионска лига, нали, за Лудогорец, Лига Европа или те, в крайна случай, те в Лига на конференциите. Те първа ще започва. Говори се за стадион Васил Левски, че има проблеми с лицензирането, не се знае къде ще домакинстват нашите клубни отбори. Въобще всичко това, когато го сумираш, просто ти показва колко сме далечени от нормалния, от белия, не само европейски, въобще от нормалния футбол. Пак казвам, липса на стадиони, липса на добра работа с подрастващите футболисти, липса на стратегия в клубните ни отбори, липса на правилно харчене на парите и стигане съответно до фалити. Бяхме през последните години, може изброиме сигурно 50 отбора, които фалираха и се разпаднаха поради неправилно ползване на парите, които имат, или неправилно инвестиране на парите, които даден човек влага и така нататък. Всичко това, докато не се оправи, български футболен съюз ще си живурка по този начин, по който е. Националният отбор ще си живурка по начин, по който живурка. Той просто вече е една боксова круша, един мечтан съперник за почти всички отбори в Европа. Може би мястото ни е някъде там сред последните, заедно с Гибралтар, с Фариорски острови, с Сан Марино, може би с Малта и Люксембург, Лихтенщайн, някъде там. Ние сме в последните 10 отбора на Европа. Това, че в ранглиста сме там 53, 49 или 61, това абсолютно никакво значение няма. Аз съм сигурен, че поне 20 или 30 от отборите, които са ужас зад нас в ранглиста, ако ни фанат в момента на футбол, ще ни бият и то ще ни бият, ма точно както си трябваше си ни бият. Ние просто сме си с менталитет на аутсайдери, с двама-трима такива, които проблясвали, Чат Пат, Десподов, Неделев, Наско Илиев, примерно вчера, Илян Стефанов или нещо такова, нещата няма да се случат. Трябва да има 11 футболисти с някои резерви, които да знаят всяка една секунда на терена, защо са, какво правят, как да играят и така нататък. Уморени от уж тежкия сезон, който беше, ако не се лъжа, 13 или 14 така матч средно на отбор се паднаха през тежкия полусезон след 3 месеца пауза. Ако това сега е, нали, това са тежките матчи и те заради тия тежки матчи сега са гроги, при положение, че да речем ЦСКА игра ганкиното на бос крак цяла пролет, като ЦСКА имаше Иван Турицов вчера, разбира се, един футболист, ако кажем, че футболистите на Лудогорец си решиха рано шампионската титла, отпаднах от Купа на България и така играли с някакви матчи, но не под кой знае какво напрежение, нито ментално, нито физическо, говоря за Доминик Янков, за Деспов, за Недялков, и като добавим другите някои футболисти, ми те чак пък толкова да се изморили за 13-14 мача, които изиграха от края на февруари. Средата ли беше, когато ЦСКА и Лудогорец играха едни отложени мачове с Арда и с Локо Софията. За 3 месеца дет са изиграли по 3-4-5 мача на месец, няма. Чак пък толкова да са изморени и изхабени. Значи и в клубовете не се работи съвсем правилно и ми е много любопитно да видя сега в европейските клубни турнири как ще изглеждат нашите отбори, защото това, че да речем Лудогорец ще влезе в най-вероятно в групите, то просто ще бъде скандал, ако Лудогорец не се добре поне до групите на третия по сила европейски клубен турнир, Лига на конференциите, при положение, че почва от Шампионска лига и ще отпада постепенно в останалите кръгове, квалификационни и плейофни за останалите два турнира, Лига Европа и Лига на конференциите, евентуално ако не дай си Боже не се справи в пресявките за групите на Шампионска лига, то наистина ще бъде любопитно да видим и ЦСКА и Ботев Пловдив Левски как ще изгледат в европейските клубни турнири, защото започвам да се притеснявам, че разликата между националните ни отбори ще започне да се прехвърля в някакъв момент и на клубните отбори. Не съм оптимист за това как ще изгледат и клубните ни отбори в Европа. Да, знам, Левски има приповдигнато настроение заради това, че Мари Стоилов отново е начало на клуба. Ботев Пловдив така добра селекция, добри футболисти, осигурен бюджет и така нататък, но това не ми се струва достатъчно. В ЦСКА нов треньор с нови идеи, но пък с малък опит. Доскоро това, този човек е бил в крайна сметка футболист, това момче. В Лудогорец, ясно, те тръгват с големите амбиции, но видяхме през миналата година, когато се сблъскаха, да речем, с Малмио, реалността, как така ги блъсна и ги удари здраво в поносовете. Така че ще видим, но не съм оптимист, наистина.
Аз съм от хората, които постоянно ви казват да гледате български мачове, да подкрепите националния отбор, клубните ни отбори и така нататък, да гледате дори мачове от долните дивизии. Много се зарадвах вчера, че така доста от вас следят детайлно явно и първенството ни, защото имаха така много добро мнение за част от футболистите, изказаха, за личи си, че следите, което мен лично много ме радва, че нали, се още все пак има хора, които се вълнуват и се интересуват от българския футбол, защото той си е нашия футбол, но начинът по който играха вчера националите, начинът по който се представиха, реакциите на треньора на кръстраничата линия, така че президента Български футболен съюз си тръгна в 300-та минута на матча, начинът по който гледаше Георги Иванов от ложите на QFR Arena, всичко това според мен говори за просто за тоталния крах, в който е българския футбол, и аз продължавам да го повтарям това нещо и не натрапвам на никой мнението си. Някои от вас вчера бяха, онзи ден бяха доста по-положителни след матча с Северна Македония, но истината е, че македонците просто отправиха 13 удара и владееха повече топката от нас. Имаха по-смислените комбинации. Грузинците вчера просто развиха играта на македонците и това, което македонците в завършващата фаза не им се получили в завършващия пас, вчера на грузинците им върза и направо не изкриха топката. Това е положението. Няма да говоря повече, защото бях много насъбрал и епизода стана прекалено дълъг, дано не ви е доумръзнал и да ви е писнал. Надявам се, го изгледате с интерес и пак така да сте активни в коментарите под видеото, за да чуя, да прочета и да видя и вашето мнение за всичко, което сте видели вчера на матча, ако сте го гледали, или всичко, което сте чели след него и така нататък, но според мен наистина някаква генерална промяна трябва и пиандетът от Българския футболен съюз наистина трябва да се махат от там, за да може да се пробва нещо от някъде да се тръгне на ново, защото само с смяна на треньори, замазане на очи на фенове, опит там да се избутат някакви първенства, купи, трудно ще се случат нещата, така че толкова от мен, си радо очаквайте поредния ни епизод. До тогава вече ще знам кой ще води мачовете с Гибралтар и Грузия, които са гостувани, отново напомням, и ще видим от тук нататък на къде евентуално ще се опита да тръгне национален отбор, да видим дали ще има реакция от фенове, от клубове, протести пред Български футболен съюз пак или нещо подобно, или ще си я караме както до сега. Така че толкова от мен. Успешна работна седмица, по-малко дъждове в тези дни, които идват, включително и днес. И отново благодаря за интерес към последния епизод. Приветствам новите ни абонати. Бавно, малко по-малко, семейството на Краят на игрите се множи така и се развива. И се надявам наистина повечето от вас да коментират във видеата, за да стават така дискусии, да има спорове и по-различни мнения, защото винаги е интересно да прочетеш и по-различно мнение от твоето, да видиш другната гледна точка, така че толкова от този епизод, да не ви става вече наистина много скучно. В сряда ще бъдем отново заедно с поредния ни епизод, така че до тогава, футболни фенове!